Тък му влиза, хей брат, сега какво да направя, то до късмете. Не искам да таковам, по принцип видяхте, че ви поканих преди това, но... сега който влезе, какво да направя? Файер е нупе, не знам колко е нупа, ма да ноги биеш много лов за теб. Мерси бро, лов и за теб. А, не играе ли? Еми, не знам, той явно се отчаял тотално. Мале, гледай ца. С тия толкова много оръжия. Пичове, искам да спечелим с шибания survival. Така че, дайте да го караме полека и най-добре да се скрим някъде е в този хангар, да. Само че в хангара е много трудно, защото като дойдат хеликоптерите направо си бере лайката. Я да видим. Добре, само 10 такива имам на това. Аз няма да гледам да убивам най-много, защото главно искам да спечелим. Не ми е за киловете. Да, не ми е за киловете, аз ги натършках повечето. Гледайте, гледайте как падат. Аз само хедвам им лепа. Мале, първия лейб го изчистихме. Мале, мале, мале. 17 убийства. Това е първи, това няма значение. Както ви казах, по-важно е да спечелим самия survival. Мисля, Шадо, че ми чака брат. Аме, аз казах, че който успее да влезе. Купи си истински патлак, нали стана 18 брат. Защо ми е оръжие? Ай, нали знаеш, че за такива неща си иска разрешител, няма бала. Аз не правя незаконни неща. Леле мале, леле мале. Тука, ако имам минигън, мале с минигъна направо, ще ги направя диви щастливи. С заглушителът не знам дали знаете, обаче сваля по-малко кръв. Затова някои не умират от първия път. Но все пак, аз ги убивам бързичко, защото само хедове лепа. Така, ето там. Трябва да си го взема този миниган. Оу, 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 оу. А, тия ми свалиха кръв обаче. Това не е добре. Чайте да си взема кръв. Си взема и армара. Ето, те са лесни. Просто първите няколко рунда са... Easy shit. После изведнъж става трудно. Така... Къде се качвате, бе? Спокойно, бе, няма да избягат, че ги убиете. Оф, аз влизам през пазлъца. И Wave 2 survived. Още 8. Нямаш... ами, брат, са няма как да джойнеш, да. То... А после колко ли пари ще ни даде? Нямам никаква идея, ще видим. Аз дарох 30 000 за амуниции, така че... дано поне... успеят да ни ги върнат. Е, тук в тия контейнери е много яко да се скрием. Защото вътре в хангара е някакво много шибано. Вътре в хангара не се знае какво става. Е, те още са селяните. Кой е жив, бе? Кой мърда? Ето там, добре. Така... Айде, умирай. Някъде там. Някъде там. Ох, стрелят ме. Ма няма да седя да ги чакам. Когато стане по-трудно, тогава ще седа и ще ги чакам. Сега още като е лесно. Охо, вече започка и колите. Супер. Това не беше най-доброто нещо, което съм правил някога. Даже беше глупаво от моя страна, според мен. Защото ми свалих армъра и сега ако... Мале, това наше да не умре там, бе. Няма. Ще живееш, брат. Еми, спечелихме, не успях да си взема. Давай, Shadow, мерси за лута, бро. Пак аз съм с най-много. Ще спра да ги убивам. Не искам да съм най-отгоре. Кръвчицата ми трябва. О, взех я, добре. И бронята ми трябва обаче. Така. Време за трети рунд. Както виждате, тук има RPG, което значи, че ще се наложи да го използваме. Или хеликоптери, или пак коли ще дойдат. Само че, къде да го взема, бе? Ето го. Добре. Не искам да си хъбя от тия моите. Е, как няма да успеем, много ясно, че ще успеем. Леле, те вътре започнаха да се спават. What the fuck?
Мале, ей. Свалиха ми много кръв, бе. Много кръв ми свалиха, чайте да взема. Така, добре. Вече идват с хеликоптера. Оставете ми го. Така. Пичове, вече искате ли да започнем да се крием, защото гледам стана малко по-трудничко. Така. Е, тук е добро място, често казано. Firehexa died. Не, това не е добре. Ти още не са полицаите дори. Така. Знаете ли какво? Аз мисля да се вкарам в оня контейнер и да не излизам оттам. Е, тука. То контейнер е много добър. Хааа. Айде и последния умря. Купи си въздушен патрон и въздушна пушка. Брат, не ми трябва такива неща, бе. Фрикила ги изнесе този рун, браво, брат. Мале, аз съм ударен обаче на окото. И аз сега да видим. Така, армарчето. Кръвчицата. И аз отивам в контейнера. Пичове, ако искате, някой може да дойде. Тук има място за двама. То са два контейнера, един до друг. Но мисля, че това е едно от най-добрите места тук. О, фак. Естествено, като дойде хеликоптера, става по-трудно тук, защото няма таван над нас, ама се тая. Добре. Пак са още селяните. Селяни обаче стават все по-скилнати. Абе, аз мога да не дадя парк, си ми ти мани, сакуям. Не, нямам. Еми, добре. Ще перкам така. Сега предполагам, че от тази страна ще се спаунат. Дам. О, фак, пропуснах. О-оу. Зад мен, зад мен. Чайте, че си смених оръжието. Мога да пострадам. Ще има ли Майнкрафт? Не, брат. Мерси за чира, лов за теб. Е, тук ако седя... Ти от колата, ти от колата. Айде бе. Леле! Там обаче стана... Манджа с меродия просто. Гледайте какво става. Ох, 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 ох. Грешка човешка. Някой не си е сложил колана. Някой умря от нашите. Нямам идея. С 9 кила сме повечето. Така. Аз обаче искам да си взема кръвта. Стойте, стойте, стойте! Много е важно да си вземаме нещата преди да свършваме рундовете. За да можеш да остава и за после. Да си имаме резервни. Така! Ей, точно на време! Един. Давай, давай. Взех си кръв, взех си армар. Охо! Проблем обаче. Така. Браво, брат. Така, фъри. Бай, брат. А, добре, на седми. Ами ние сега сме на... На кой сме? Prepare for the next wave. Така, я да видим. Къде изписва, бе, то? Още не е почнало. Сега ще видим. Леле, леле, леле. Гуми гърмят тука. Мале, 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 мале. Правиш ги на лудища си. Ами, брат, не знам на какво ги прави, обаче... Трябва да внимаваме сериозно, защото... Оф, бъгна ми, бъгна ми! Фак, фак, бъгнах се! Добре, жив съм. Уейв 6-ти. Ами, значи още са... Тия... Сега ще ги видим. Това е като канал на бойно поле, така че ще го използвам. Добре, най-добре по принцип да се разделим така на някакви отряди. Мерси за чира, бро! Чай малко, сега ще го почита. Чай, че стана опасно. Чакай, че тука вече сериозно може да умрем.
А брат, няма да е зле някой зад мен. Топич, къде си справи? Мале, мале, мале. Гледайте го, стреляме от седнало положение. Арде, няма ли да умреш? Мале, не умира. Безсмъртен е. Така. Останах още мъничко. Ей, там са. Последни. Може би ще дойде нещо като автомобил или не знам. О, брат, чакай. Да, ето колата. Три, две, едно. Бум! И още една количка. Туф! Бум! Айде! Wave survived. Шести. 10 вълни са, брат. 10 са. Дали ще успеем обаче до края, не знам. Вече се чудя къде да се скрия. Сериозно, не ми остана място. Ей тука. Само тука, то цялата ми тениска е в кръв. Вау. Нищо да е. Леле, тука ли започнаха се спамват? И след тоя рунт или на тоя са полицаите, така ли? Добре. Значи да внимаваме. Само не умирайте, пичове! Правете каквото искате, не умирайте, аз ще ги убия, ако трябва. На мен единствено ми трябва време. Така, тук има кръв, дайте да я взема. Че после може да нямам възможност да я взема. Оле боже, къде са бе? Защо не виждам нищо? А добре, нека там да са, нека там. Охо! Хеликоптерите, фак. Така. Охо, това е хеликоптер. Леле, море! Този хеликоптер почина, стопи. Край, май приключихме до тука. Не, не, не! Аз съм мъртъв. Кажи някакъв безплатен VPN, не знам, брат. О, тука не трябваше да оставам отвън, не трябваше да оставам отвън. Еми, до тука бяхме.